Здравейте! В този клип ще ви водя през медитация за любяща доброта, или както будистите я наричат мета. Думата мета произлиза от древен индийски език и означава безусловна любов и любяща доброта. Тази силна и лечебна практика е произлязла преди повече от 2500 години и не случайно продължава да бъде известна в днешно време. Когато държим чувствата, които развиваме чрез тази медитация в сърцето си, всяко взаимодействие, което имаме с другите, с себе си и като цяло с живота, започва да бъде изпълнено с любов и разбиране. При редовна практика тази медитация намаля стреса и тревожността, като насърчава спокойствие и вътрешен мир. Това само по себе си ни носи купища позитивни ефекти на психическо и дори на физическо ниво. Тази медитация също така подобрява нашите взаимоотношения, като ни помага да развием по-дълбоко чувство на свързаност, позитивност и съпричастност към другите. Освен това, редовната практика на мета може да повиши нашето общо чувство на щастие и удовлетворение от живота. Също така е научно доказано, че тя буквално въздейства физически на мозъка, като кара областите, свързани с регулирането на емоциите, да растат. Нашата емоционална устойчивост се развива и се учим да реагираме на трудностите с повече състрадание и разбиране. А сега, като знаете ползите, ви каня преди да започнем да се отпуснете за няколко минути и да се отдадете на този момент. Позволете си просто да бъдете тук и сега, с отворено сърце и готовност да приемете любящата добрина, която ще се роди в тази медитация. Уверете се, че сте в тиха обстановка, където няма да бъдете обезпокоени, и седнете или си легнете. Ако седите, бъдете си с правен гръбнак и отпуснете ръцете си в скута или на коленете. Ако лежите, просто се уверете, че ви е удобно. Можете също да поставите едната или двете ръце върху сърцето си. Затворете очи и леко и спокойно насочете внимание към дишането си. Поемете дълбоко въздух и след това, докато издишвате, си представете как всякакво оставащо напрежение, което чувствате, започва да се изпарява и да изчезва от тялото и ума ви, а вие се отпускате и се чувствате все по-добре и по-добре. Продължавайте да дишате дълбоко и усетете как с всяко издишване всичките мускули на тялото ви се отпускат, а вътрешно ставате все по-леки и спокойни. Колкото по-отпуснати ставате, толкова по-добре се чувствате. И колкото по-добре се чувствате, толкова по-спокойни ставате. Просто оставете съзнанието си да се носи по течението, докато чувате гласа ми. И сега просто усещате абсолютно спокойствие. В този момент нямате никакви грижи, освен просто да си лежите и да си почивате. Толкова е хубаво да си дадете малко време за почивка. Толкова е приятно просто да почувствате как отпускането сякаш бавно ви придърпва надолу, а вие го следвате без никакви усилия.
Сега вече сте достатъчно отпуснати и няма нужда да дишате дълбоко. Просто наблюдавайте дишането си спокойно, без да го променяте нарочно. Продължавайте да се отпускате все повече и повече с всяко издишване и усещайте как цялото ви тяло омеква. Дори не можете и да си представите да пожелаете да се помръднете, защото е толкова приятно просто да си давате тази почивка. А сега спокойно си представете, че виждате себе си в ума си. Представете си как сте щастливи и се усмихвате и искрено почувствайте следните пожелания. Пожелавам си щастие. Да живея с любов. Да се радвам на здраве и спокойствие. Винаги да постигам успех. Да преодолявам всички трудности в живота. Пожелавам си щастие. Да живея с любов. Да се радвам на здраве и спокойствие. Винаги да постигам успех. Да преодолявам всички трудности в живота. Пожелавам си щастие. Да живея с любов. Да се радвам на здраве и спокойствие. Винаги да постигам успех. Да преодолявам всички трудности в живота. Сега вкарайте в съзнанието си човек, когото много обичате. Някой, с който имате приятна връзка и когато мислите за него, естествено ви идват щастливи и любящи мисли. Вижте в ума си усмихнатото лице на този човек. Припомнете си го, сякаш е точно пред вас. Запазете това изображение в съзнанието си и искрено насочете позитивна енергия към него. Пожелавам ти щастие. Да живееш с любов. Да се радваш на здраве и спокойствие. Винаги да постигаш успех. Да преодоляваш всички трудности в живота. Пожелавам ти щастие. Да живееш с любов. Да се радваш на здраве и спокойствие. Винаги да постигаш успех. Да преодоляваш всички трудности в живота. Пожелавам ти щастие. Да живееш с любов. Да се радваш на здраве и спокойствие. Винаги да постигаш успех. Да преодоляваш всички трудности в живота. Отделете няколко секунди да усетите всички промени, които настъпват в тялото и ума ви.
Забележете как се чувствате. Бавно разширявате кръга от хора, на които желаете добро. Сега ще желаете добро на вашите приятели. Можете да визуализирате конкретен човек или да желаете добро на всички едновременно. Пожелавам на моите приятели да са щастливи. Да живеят с любов. Да се радват на здраве и спокойствие. Винаги да постигат успех. Да преодоляват всички трудности в живота. Пожелавам на моите приятели да са щастливи. Да живеят с любов. Да се радват на здраве и спокойствие. Винаги да постигат успех. Да преодоляват всички трудности в живота. Пожелавам на моите приятели да са щастливи. Да живеят с любов. Да се радват на здраве и спокойствие. Винаги да постигат успех. Да преодоляват всички трудности в живота. Сега си представете някой, когото бихте сметнали просто запознат. Някой, когото виждате редовно, но не познавате много добре. Представете си усмихнатото лице на този човек пред себе си. Вижте го спокоен и щастлив в ума си и насочете към него желание за добро. Пожелавам ти щастие. Да живееш с любов. Да се радваш на здраве и спокойствие. Винаги да постигаш успех. Да преодоляваш всички трудности в живота. Пожелавам ти щастие. Да живееш с любов. Да се радваш на здраве и спокойствие. Винаги да постигаш успех. Да преодоляваш всички трудности в живота. Пожелавам ти щастие. Да живееш с любов. Да се радваш на здраве и спокойствие. Винаги да постигаш успех. Да преодоляваш всички трудности в живота. Сега нека да разширим кръга още, като добавим всички непознати хора. За непознатите казват, че това са просто приятели, с които още не сме се запознали официално. Затова е много важно да желаем и на тях добро. Това ни прави отворени за нови запознанства и ни настройва позитивно относно по-голямата част от хора, които виждаме всеки път, когато излезем навън. Пожелавам на всички непознати да бъдат щастливи. Да живеят с любов.
да се радват на здраве и спокойствие, винаги да постигат успех, да преодоляват всички трудности в живота. Пожелавам на всички непознати да бъдат щастливи, да живеят с любов, да се радват на здраве и спокойствие, винаги да постигат успех, да преодоляват всички трудности в живота. Пожелавам на всички непознати да бъдат щастливи, да живеят с любов, да се радват на здраве и спокойствие, винаги да постигат успех, да преодоляват всички трудности в живота. А сега помислете за някого, с когото имате трудни отношения. Това може да е някой, когото не харесвате особено, или някой, с когото имате неразрешен конфликт. Представете си този човек и усмихнатото му лице. Представете си го щастлив и спокоен. Почувствайте за този човек същата любяща доброта, която намерихте за себе си и за другите. Пожелавам ти щастие. Да живееш с любов. Да се радваш на здраве и спокойствие. Винаги да постигаш успех. Да преодоляваш всички трудности в живота. Пожелавам ти щастие. Да живееш с любов. Да се радваш на здраве и спокойствие. Винаги да постигаш успех. Да преодоляваш всички трудности в живота. Пожелавам ти щастие. Да живееш с любов. Да се радваш на здраве и спокойствие. Винаги да постигаш успех. Да преодоляваш всички трудности в живота. Забележете какво е усещането да се чувствате добре спрямо този човек и да му желаете добро. И за финал ще разширим кръга максимално. Насочете внимание към сърцето си и почувствайте там топлина. А сега си представете лъч светлина, който излиза от сърцето ви и го изпратете към цялата Вселена. Всяко живо същество се чувства добре, докато усеща вашата любов. Почувствайте любов към цялото човечество и всички същества. Пожелавам на всички същества да бъдат щастливи. Да живеят с любов. Да се радват на здраве и спокойствие.
винаги да постигат успех, да преодоляват всички трудности в живота. Пожелавам на всички същества да бъдат щастливи, да живеят с любов, да се радват на здраве и спокойствие, винаги да постигат успех, да преодоляват всички трудности в живота. Пожелавам на всички същества да бъдат щастливи, да живеят с любов, да се радват на здраве и спокойствие, винаги да постигат успех, да преодоляват всички трудности в живота. И с това наближаваме края на медитацията. Забележете как се чувствате в момента. Сега ще оставя музиката да продължи още няколко минути. Ако искате, можете просто да прекарате следващите минути, усещайки това чувство, или може да продължите да желаете добро на конкретни хора или на определена група хора. Следващия път, когато излезете навън, спомнете си това чувство и приложете тази нагласа. Всеки път, когато се сетите, пожелавайте добро на всички около вас. Ако искате още водени медитации, харесайте клипа и се абонирайте. Благодаря ви! Надявам се ефектът от тази медитация да продължи да ви носи мир, доброта и любов в ежедневието ви. Бъдете здрави и спокойни! До нови срещи!